Благодаря ви, добър ден и от мен. Преди да започна, искам да изясним един морален казус, в който управляващите се опитаха да ни вкарат. Дали БСП е против строителството на автомагистралата? Естествено, че отговорът на този въпрос е прекалено ясен и категоричен. БСП е за строителството на магистралата и това е показано, това, което спомена преди малко и господин Станишев, че изключително много е направено днес да бъде възможно строителството на магистралата. И като проекти, и като финансиране, и като отчуждителни процедури. И колкото е естествено всяка партия и всеки гражданин да иска да има магистрала, точно толкова е естествено да искаме тя да се строи както трябва, честно и качествено. Именно това е причината, поради която ние упорито оповестяваме тревожните данни, които искам да подчертая, не сме ги измислили ние. Те са плод на факта, че управляващите допуснаха един отпадъчен материал да се слага на магистралата и плод на резултатите от изпитванията на материали взети от магистралата и проверени от най-добрите специалисти в България. Какво направихме след първото оповестяване, когато вие бяхте тук и чухте от нас и видяхте снимков материал, с който доказахме, че има проблеми и се обърнахме към управляващите да вземат мерки? Ние се обърнахме с напълно естественото и логично действие към министъра на регионалното развитие и му предложихме заедно да вземем проби от магистралата, от тази зона, от този материал, от тази пепелина и да ги дадем в две лаборатории едновременно. Университетската лаборатория на Университета по строителство, геодезия и архитектура и друга, която посочи Министерството. Беше направено всичко възможно това да не се случи. Въпреки, че бяхме поканени по един много нестандартен начин да присъстваме на 19 април, когато видяха нашето присъствие с представител от университета на място, Министерството просто прибра журналистите и изчезна от трасето. Въпреки това, ние получихме разрешение от изпълнителя от надзора, навлезахме в магистралата и при подходящи сухи условия, искам да подчертая, взехме заедно с тях три комплекта проби, като два от комплектите и до момента са в изпълнителя и надзора. Тоест те могат да бъдат проверени и допълнително изследвани. Нещо, което не може да се каже за пробите, които са взели Министерството на 2 май, защото от видеоматериала, който успях да видя само качен в интернет, се вижда, че те взимат не от зона Б, от зона А, нещо, което никой не спори за зона А на насипа, която е само 50 см. И излезаха в петък със съобщение, че всичко е наред. Но никъде визуално никой не видя експертиза, никой не видя становище. За разлика от нас, които публикувахме 55 страница експертиза, изготвена от Центъра за научни изследвания и проектиране на Университета на архитектура, строителство и геодезия, разгледана след нейното изготвяне на технически експертен съвет от три катедри в университета и приета на 14 юни. В тази експертиза, уважаеми колеги, има неща, които ясно показват, че този материал не съответства на техническите спецификации на Агенция Пътища. А това означава, че този материал не може да се слага, щом има несъответствие. Цитирам. Съдържанието на органични вещества определят почвите като почви с органични примеси. Почви с органични примеси и то над 3% е недопустимо да се използват в пътното строителство. Второ. Водното съдържание на почвените проби не отговаря на изискването на техническата спецификация от 2009 година с изключение на една от 6-те проби. Същата проба обаче не съответства на други показатели. По критериите за зърнометричен състав, почвените проби не отговарят на изискванията на техническите изисквания на АПИ. И последно, съдържанието на въглища в изследваните почвени проби е предпоставка за възможното им самозапалване. Тези 4 неща са изключително сериозни, изключително тежки. И ние не можем да мълчим именно заради хората, именно заради експертите, които направиха. Защото не можем да позволим в бъдеще да се намразим, когато за съжаление нашите твърдения ще се сбъднат. Това е причината, заради която излагаме пред вас. Тази експертиза ви е разпространена електронно, както сме изкарали в този кратък материал двете таблици от техническа спецификация, където със сиво са подчертани несъответствията на материала. В този момент ние се зададахме един въпрос. Защо се случва всичко това? Случайно ли е това действие? Недоглеждане на изпълнителя? Недоглеждане на надзора? Едва ли? Разписали сме в хронологията, която сме дали един много интересен паралелен сюжет и сценарий. В есента на 2009 година стартира процедурата за Тракия. Именно в есента на 2009 година правителството на Бойко Борисов продава на две фирми табаните с горият. Точно когато стартира процедурата. До сега никой не е купил тези табани, които са с над 3 милиона кубически метра с гори и пепелина.
Веднага след това тези фирми поискат от съответните регионални инспекции за опазване на околна среда, заявяват своите инвестиционни намерения да построят фотоволтаични паркове. Забележете! Обаче, за да построите фотоволтаичен парк, може да попитате десетките български фирми, които се сблъскали с този проблем, колко време ви трябва да ви одобрят инвестиционното предложение и още повече вие трябва да изчистите терена от над 3 милиона кубически метра пепел из гори. Това първо е практически невъзможно, защото трябва да намерите площадка, където да я депонирате, да направите доклади по ОВОС и да преместите с огромен финансов ресурс тези милиони кубици. Изведнъж обаче се появява магистрала Тракия. Изключително удобно депо за депониране на този боклук. И всъщност, това е сценария. Продаваме ефтино табаните с земята, която удобно става фотоволтаичен парк, още повече не изисква промяна на предназначението, тъй като е производствена площадка. Автомагистрала Тракия става най-новото и най-модерното депо за отпадъци на Сгория. И изпълнителът, поради изключително ниската и безумна цена, която договаря въпреки осигурените пари, си спестява милиони лева. В това число спестява близо 2 милиона лева от концесионна такса, която дължи на държавата, ако беше употребил своите кариери и сложил нормален материал на обекта. Това е сценария. Последствията са за всички нас. И ние предупреждаваме българските граждани. Не само проблема е в европейските средства. Проблема е, че това ще засегне безопасността и сигурността на хората. Проблема е, че никой не може да предвиди колко пъти и колко ресурс ще трябва от тук нататък десетките години напред да се ремонтира този участък, защото той непрекъснато ще се деформира. Ето това е проблема, който стои. И когато ние се опираме на българските експерти, на мозъка на техническата интелигенция на нашата нация, го правим, защото така се прави в цивилизования бял свят. Ние не си разменяме лични нападки и обиди с министъра. Ние нямаме лична война. Ние имаме спор за правилата, честността и качеството, когато се правят нещата в България. И сега само ще представим на вашето внимание, тъй като не излиза два от показателите. Изключително много прах има в тази консистенция и този прах не дава възможност да се направи нормален скелет. Но сега ще видите, че и другите частици, които са извън праховата фракция, каква структура и каква сигурност дават на магистралата. Кубичка. Така, сега ще ви покажа ви как едни делегати се разрушават за ръка. Още може да разрушим, за да покажа ви, че се разрушава по фракция ми ги път за нищо вече 50 или друга фракция. И следващия материал, ако обичате. Така, сега ще демонстрираме как на така наречените средни и средни четвърти се падат. Тоест, това са четвърти. Това са ето виждате сами, как гори тази работа. Благодаря ви. С това ще завърша не само, че има изключително много прах. Този прах ще продължи да се увеличава следствие експлоатационното натоварване. И тези въглища са способни да се самозапалят от повишена влага, защото това са марички въглища. С това завършвам, че ние предупредихме днес хората на България и за съжаление няма кой от управляващите днес да ни чуе. Предупрежденията ни, за съжаление, ще се сбъднат и затова отговорността от тук нататък остава само на ГЕРБ. Благодаря ви.